Те са млади, дами и господа, те са талантливи, те няколко пъти бяха в Евровизия. И какво от това? На гости са и Big Mama Scandal! Познаме, тук минахме. Важно е, че те бяха вързани животните, добре, че някой не се е възползвал. Иво, първо, това е Big Mama Scandal, дами и господа. С Иво искам да ви кажа, че се познаваме. Колко? Над 20 години, може би. Или не? Над 40 вече ще станат. Бехме в един родилен дом. Приличаме си по душа. Иво, да... Помниш ли последната ни среща как протече? Еми, беше в едно софийско заведение, нали? Не, аз доколкото предпоследната тогава беше на плажа. Да, господа, както си седа, на плажа си седях и обяснях някаква история и по едно време всички млъкнаха. И аз се очуих и погледах настрани. И в този момент господин Иво беше застанал чисто гол. Дибидюс. И се оказа, че общо взето подскочих така, отскочих и към... Е, не, прибери, бях това близо, не бях толкова близо. Да... Абе, не знам, но аз си... Не, че ми замири. Смисъл, усетих. Вярно е. Вярно ли? Вярно е, но това за замирисването не е вярно. Все пак бяхме на море. Бяхме на море. Какъв е повода за вас? Да, повода е първо да покажем два диска, които са излезли в Штатите. Вече три песни издаваме с американски продуцент. Защо с американски? Защото няма български продуцент. Няма български. Това го знаем. Ние познаваме значи... и румънски много добър. Кости. Кости, да. Така е, Светло ще ги покажем. Няма да пиете вода, предполагам. Няма да пиеме вода. Ние ходим на море, там пиеме вода. Това излезе 2007. Степ на море няма да отида никъде, нали знаеш? Това излезе 2007. Да. Как се казва албума? Това е компилация с американски и канадски рок групи. Да, участвате в него. Участваме в него. Значи промоцията беше в Европа и в Штатите. А този? Паралелно с новия диск на Big Mama Scandal. Ето, показвам го. Дай го него, дай го. Излезе и този диск, другия, който виждаме ли го диска? Да. Може ли да го чакай да го видим? О-хо-хо. Виждаме го. Това е новия албум на Big Mama Scandal, By You. By You. Защо By You? Ами, защото... На български е By You. By You. Какво правиш ви, By You? Може, може. Може, но трябва да направим превод, понеже е на английски и е предназначен за интернационално ползване. Ако трябва да направим на български, ще бъде By You. By You. Да. Да представиш групата, може ли? Котото на барабаните, вашите аплодисменти. И да бутнеш, и да бутнеш. Иван на китарата. Да. Този очарователен младеж е Ники Файв Дарадидов от Лос-Анджелес, Калифорния. На баса. На баса. От... На баса. Там ли... Там живееш? Не, сигурно. Тук съм Фюжен Камерон, дружи. А, Фюжен Камерон. Браво, браво. Не им се отпускат много аплодисментите на публиката. Защо? Я да ви чуя, да ви чуя. Наш човек беше на промоцията на новия ви албум. Сега нека да видим какво стана там. Каква асоциация си правите, когато чуете името Big Mama Scandal? Асоциация правя само с качествена музика, защото името на групата се е превърнало в символ на това, на качествената БГ рок музика през годините. Това са хора с потенциал и с талант. Те са ми приятели от много години, затова съм тук, за да уважа тяхната промоция, защото се уважаваме и колегиално, и професионално, и най-вече приятелски. Знаете ли откъде идва името Big Mama Scandal? И честно казано не знам. Big Mama Scandal, доколко да мога да го преведа, трябва да е голямата скандална мама, но нямам идея. Значи това е Mama Little Helper, една песен на Rolling Stones, която е, не знам дали е така, но аз винаги свързвам с тази песен на Rolling Stones. Какво бихте им пожелали да им се случи на българска сцена?
Аз им пожелавам на българска сцена да продължават да се утвърждават с все по-качествени продукти, които правят, да правят все повече и повече хитове. Защо само на българска? Нека да ги видим и на световна сцена. Пожеланието ми е да издадат още 10 албума, да стигнат едни хубави милионни тиражи и да почнат да пътуват в чужбина. Пожелавам им да гледат само навън, понеже тук няма как да станат нещата за тях. И много успех. Аз им желая европейска и световна сцена, като на всеки от нас. Все пак не случайно сме част от Европа и от света. Иво, ние тия хора ги познаваме. Ние ги познаваме, да, бяха на промоцията и така много благодарим за това, което казаха. Как ми на промоцията според вас? Вие кажете, това ще ме е. Ники, ще кажа. За мен беше много хубаво. Просто мога само да съжаляват хората, които пропуснаха. Mm-hmm. По проста причина, че и качеството на звука е много... беше много добър, да. Супер, просто, това е много хубаво. Защо на английски, естествено? Естественият въпрос, защото България няма български продуценти, това е ясно. Затова ли на английски? Целите са някъде другаде, не в България. Ние по принцип от 91-а година до сега, това е нашата идея, да издаваме музика не само в България и по целия свят, като интернационална група, така че не би могло да бъде възможно, ако бъде само на български. Освен това, в България пазара в момента е страшно свит. Както и по целия свят всичко има... Всичко е свито в момента. Да, в България, много се е свило. Даже една участничка и я сви стомаха. Барабанистите по принцип не говорят, нали? Той говори от време на време. Казах нещо. Представиш ли се? Не. Кажи нещо. Кажи нещо наистина. Защото всички барабанисти обикновено зад барабаните се чувстват така сигурни, но когато се застанеш между хора, по-различно. Същото е. Пиш ли песни? Участвате ли в да, песните? Да. По какъв начин? Активни или пасивни? Активно, естествено. Да. Пардон. Ти малко сбърка госта, ама нищо, да. Сигурно си. Да. Какво ще кажете за парчета? Кой е хит от тях? Зависи къде. Аз имам много любими песни, но... Обикновено има една песен, която е Пирони, и би трябвало да е така, да се концентрирате в една песен за... Еми, може би Байо... И тук има няколко, между другото. Наистина, да. Стила? Стила е добре познат. Значи от всичките тези години имаме достатъчно опит да имаме собствено лице и да се изразяваме по наш начин. Mm-hmm. Стила е американски модерен рок за 2009 година и всъщност Байо, която ще изпееме тази вечер, ще свириме. Нашите продуценти от щатите посочиха тази песен, имахме кореспонденция, за да кажат горе-долу на коя песен да наблегнеме. Това е и за главната песен. Иво, скандали покрай вас има ли? Защото Бихмана Скендъл обещава, ще има за скандали, между другото. Да не сме толкова повърхностни, нали? Все пак това, че се казва Бихмана Скендъл... Защо направи така? Защото показа ли нещо? Живот, това е 30 см, може би. Не това. Знам, мен не ме интересува, аз видех ти, махни се. Беше грубо. Какво да очакваме от вас? Концерт скоро? Имаме участие по клубове в клубите страната. Ясно, то е да, ясно такова... са клубите, но голям концерт. Ние направихме промоцията сега в София и очакваме да се опитаме да направим нещо в провинцията, по големите градове, с съдействието на общините, може би. Да представим този диск като концерт в техните. Всъщност, наистина, за музиката някой помага ли? Помага ли някой? Еми, за съжаление, само чужденци ни помагат, което е много жалко. Не знам дали понякога е за съжаление. Да. Никога човек не знае кое е за съжаление, кое не е, докато няма успех. Преди, в началото на разговори, предишните ни гости, аз говорих за пробиване. Човек трябва да пробие както иска да го каже, не знам. Искам да ви пожелая наистина успех. Вие сте като банда, не сте нова банда. Известна банда сте, позната сте. Просто това, което искам да ви пожелая, е успех. И това е. Успех, братя. И ни свирете едно парче, разбира се, защото и без това сме тук. Сега дошли сте на крака. Ще ви много благодаря. Заповядайте. Дами и господа, това беше всичко от нас. Всичко за днес. Помнете, красотата ще спаси света, само ако света не се спаси от красотата.
Гледайте ни и в понеделник от 5:30 по ProBG. И онлайна не забравяйте. Big mama.